Здравейте хора, аз съм Борис Мадолев от Strong & Shred, а вие сте в една наша нова поредица, която съвсем е така сега ще нарека часът на хиропрактора. С мен е Георги Стоянов, който ще наричам Жорката през тази поредица, просто защото ние с него вече сме близки приятели. Той е нашия кинезитерапевт, който за в бъдеще, между другото, ще се грижи и за клиентите ни, т.е. може би ще направи една обща услуга, ще затворим кръга, ние ще ги разваляме, той ще ги прави, така както се казва. Разбира ти ги се, разваляш, аз ги правя. Да, така ти ги разваляш, аз ги правя. Имам предвид, винаги, няма как, дори при правилното трениране, с тренировката с тежести се случва така, че в един момент може да се наложи да потърсите услугите на човек като Георги. Георги е кинезитерапевт с дългогодишен опит, от който и аз се възползвах. Именно поради тази причина той е тук сега, защото аз съм изключително доволен от неговата услуга. Видях какво е да направиш правилния избор на време, когато се случи дадена контузия, и как това може да очуми за много малко време и за много малко пари, което е най-важното. Защото живеем и в сложни времена. Та, Георги, представи се с 2-3 думи, преди да започнем. От колко време се занимаваш с това? Кинезитерапевт? Ами първо завърших бакалавър в Благоевградския университет. После завърших магистър ортопедия травматология в Национална спортна академия. И сега в момента карам докторска степен, да, за по кинезитерапия. Пак в НСА, нали? Не, в Благоевградския университет, да. На тема болкова симптоматика в кръста, най-общо казано, нали? Да не влизам в подробности. Да, да, да. Занимавам се предимно с ортопедия, травматология и болки в гръбначния стълб. Нали, това, което пише дисертацията. Ясно. Множество курсове съм изкарал, нали? Да, да, ние му снимахме ти стената, беше повече от... Така как да кажа, достойно да видиш една цяла стена пълна с дипломи. Това е част, нали, аз... Нали, не е окей. Поне за мене сега, ако мога цялата стена, всичко да такова, просто е така, нали, за... Дет, така. Да, да. За дет. За дета. Да фащат дикиш. Не, между другото, сега, вие вече знаете, ако не сте видели, отидете да видите влога от преди няколко седмици, в който аз бях получил една зверска контузия и която Георги ми оправи за по-малко от 2 дни. И именно всъщност... Това ще е и първи епизод, темата на нашия първи епизод, пилотен, в който ще говорим за болка в кръста, така наречената, която когато отидем, аз лично, защото съм ходил един или поне два пъти, при личния ми лекар. Съвсем такъв тип подобна болка, която се получава веднага, нали, мигновено при дадено движение, сецваме кръста, парализираме, това е нещо, което много често, предполагам и на някой от вас се е случвало, и отивам при моята лична лекарка и тя ми казва: Борка, това е дискова херния, ти имаш херника или прещипал си нерв. Това са двете неща, които тя ми казва. И трябва да почиваш, трябва да вземеш обезболяващи. И общо взето не се притеснявай, 90% от хората са така че това е нормално. И ти един вид от лекара излизаш, и точно съм си говорил и с други мои приятели. Това е нещо, което и други лекари са им казвали. Тоест, съответно, ти трябва да се примириш, че или ще си живееш с тази болка, или ще трябва да си взимаш лекарства за тази болка. Ами, по принцип, нали, поне за мене, нали, като кинезитерапевт, не е редно веднага дори да имаш болка в кръста, но да не е някаква остра болка, да не можеш да станеш от леглото, нали. Примерно, изпълняваш си доста неща от ежедневния живот и веднага да приемеш медикаменти. Хубаво, те ще ти, нали, ще поотпуснат, ще облегчат, но до едно положение. В повечето пъти не се изчиства болката до края, остава една болка, която тя хронифицира. Лека по лека. И другото, което се получава в човешкото тяло, е, че медикаментите изчистват симптома. Точно така. Но те не решават проблема, нали. Примерно ти, ако имаш дискова херния и там, да кажем, нали, най-общо казано L4, L5, долу ниско в кръста. Това са, да, прешлени. Прешлените, да, на гръбначния стълб, ниско в кръста. Прешлените са спазмирали, защото между прешлените имат междупрешлени дискове и оттам има малки мускули, които стабилизират гръбначния стълб. Точно, да. И тези малки мускули, като се спазмират,
притискват междупречния диск и оттам може, нали, има ядро на междупречния диск и пръстен. И ядрото почва да разкъсва пръстена, когато се пречното пространство е малко. И ти приемаш някакви медикаменти, но то там не ти, не ти отпуска мускула. Да, не отпуска мускула. Просто премахва болката. Просто премахва болката и до някаква степен, нали, от чисто симптоматично. Така че за мен не е решение на проблема това нещо. Ако е, нали, силна болка, остра, тогава може да се включи плюс медикаментозна терапия с кинезитерапия. Има невероятен ефект. Но само медикаментите, поне, нали, хората, които са идвали при мене след медикаментозна терапия, на мене ми е още по-трудно да им изчиста болката. Другото, което е, на мен ми е по-трудно, защото има една запомнена болка от мозъка. Защото един вид ние го лъжим, изчистваме симптома, проблема си стои. Да. И мозъкът това го знае. И следващия път, когато приема спре медикаментите, или има момент, в който медикаментите просто почват да не действат. Да, нали, пил съм, да, противовъзпалителни, пих това, пих миогама, нали, сега да не казваме, различни видове марки на лекарствата. И първоначално добре се чувствах, мина се какво се мина, пак, нали, започна малко по-силно, вече приемам ги, но няма никакъв ефект от медикаментите. Да. И за мен е хубаво веднага в началото, когато има даден проблем човек и види, че сам няма да може да се справи, нали? Защото може, нали, да идеш на лостове, малко да поразпънеш гръбнака, да направиш малко упражнения, такива, чисто да пораздвижиш, нали, структурите на гръбначния стълб. Сега говорим за кръста, нали? Да. И да те поотпусне, да се... Просто да мине, да е било нещо моментно състояние. Но ако видиш, че ти сам не можеш да се справиш с това нещо, по-добре да се потърси, нали, човек, който разбира в тази област. Нали... Добре, аз искам да те попитам. Всъщност, при какъв, какъв е най-честият случай, при който се получава тази дискова херния, при която се получава вече силната, остра, спазмираща болка в кръста, която буквално те прерязва и те оставя по някой път за 10-15 минути или в приведено положение, да, или директно те блокира и дори за по-дълго време. Да, да. От какво най-често се причинява, от какво най- е добре да се предпазват хората, за да не си я докарат? Нали? Значи дисковата херния, ти можеш да имаш дискова херния, но тя просто да не засяга нервни структури. Да. Дали ще е нерв, дали ще е гръбначен мозък, просто тя не засяга нервните структури и ти нямаш... Симптом, нали, да. Нямаш симптом. Така че не може да се коментира, нали, ти имаш дискова херния, боли те кръста заради дисковата херния. Да. Аз съм виждал хора с в кръста рентгенова снимка, която прешлените нямат една колона, равна колона. Значи прешлените са се преплъзнали един спрямо друг. Да, ясно. Да, няма да, така, да използвам... а са настрани. Да, да, просто да. Както е, нали, структурата, прешлен. Единият прешлен е по-напред, другият е по-назад. Нали? И на целия кръст има херниране на дисковете. На всичките диски. На всичките. И аз питам жената, тя медицинско лице, нали, и викам, имала ли си някакво падане, някакви травми, нали, нещо... Тя вика, нищо, нищо не ми се случвало, не съм падала, не съм се удряла. Много леко от едната страна имам дискомфорт в кръста. И това е само. И това е само. И, нали, минава се, какво съм една някаква друга процедура, където правим. И тя ми вика, Жорка, аз преди... Унази вечер си говорих, нали, с моя мъж и му казах, че си има питал, нали, какъв е проблема. Дали съм имал някаква травма преди, смисъл да съм падала от някъде, нещо да се, да, не да се случило, да. И аз му казах, че, нали, нямам такова нещо. И той вика, ама жена, ти не помниш ли, вика, сансьора Гласка са въжето от петия етаж падна. И аз направо не можех да взема решение. Че, нали, че такова нещо се забравя, но просто по една или друга причина, нали, мозъка, някои неща просто. Да, ги изключва да. От съзнанието. Така че мисълта ми е следната. Това, че има дискова херния, не значи, че идва проблема оттам. Да. При момента в четвъртък тази седмица човек идва, болки в кръста, обработва му адукторите на единия крак, болката в кръста му минава. Просто адукторите не се включват да стабилизират таза, оттам се получава дисбаланс, който върви нагоре по гръбначния стълб.
Така че не винаги, нали, това нещо имаш херния, болите кръста. Точно. Да. И не винаги болката в хръста е причинена от това така наречено известно заболяване. Т.е. то даже заболяване се води, нали? Да, да. Да, дискова херния. Още не е задължително това нещо, абсолютно. Дойдох при теб с блокирал кръст и обработи мускулите на хлутеуса. Да, на таза. Съответно и това отпусна болката. Така че, преди да се предприеме адекватно първо, нали, търсене на самата причина на симптоматиката. Да, много е важно, нали, самата диагностика. Извините, да, ще прекъсвам. Точно така, диагностиката. Диагностиката е много важна. Примерно при Ян той дойде с болки в рамото, а на него проблема му идва от врата, нали, в рамото. Просто от врата нервни окончания дразнат рамената става, където се инервира рамото, и оттам има болка и слабост. Нали, аз на него, ако му бях направил да работя само рамото, примерно лед, масаж, нали, игли, щеше да има ефект, но щеше да е за краткотраен ефект. По-скоро такъв... щеше да е ефект върху симптомите, нали? Да, така? Да, а не върху самата нали, болка, т.е. самото място, което причинява болка. Да. И аз не казвам, че, нали, от идваш една процедура и, нали, всичко приключва. Много е... Много е субективно това нещо да се каже, нали, защото много често пациентите, Жорка, колко процедури ми трябват, какво трябва такова, нали, кажи ми. И аз им казвам, това не е част... Не си баба Ванга в крайна сметка. Не, това не е част на кола, да дойдеш, ти смена гумата, айде каре, напомпим. Това не се случват така нещата, да. Всеки човек си е строго индивидуален и няма как, примерно, то му минало от една процедура, пък имал същите... същите симптоми като този, има този, примерно му трябва 10. Това е, нали, между другото нещо много често срещано, аз също го изпитах, нали, защото те ме виждат, че как хода моите колеги, приятели, и Борка, нали, кръсталите боли, да, вземи това, аз смени от мина от това, намажи се с това, смениш 10 неща за мазане, смениш 10 неща за пиене. Я да поговорим всъщност за тия мазила. Помагат ли с нещо и адекватни ли са човек да ги използва по принцип? Ми... помагат, но не е някаква панацея. Нали, взимаш си кремче, мажеш се, минава. Може да има някакво облегчение, но... Те всъщност действат на два типа. Едните са загряващи, другите са охлаждащи. Да, има и някакви кремове, които са с двойно действие. Ага. Хем охлажда, хем загрява. Да, които са по... Кои кога да се използват? За гръбначния стълб, това е, хора, много важно. Когато човек има някаква болка, и не може да определи какво да вземе, дали охлаждащо или загряващо. Моят съвет е да, като влезете в банята, под душа с топла вода, прямо на място, където ви боли. Ако това нещо отпусне и след това, след душа, не се увеличи болката, а понамалява, се взима загряващо. Ако се увеличи болката, се взима охлаждащо. Да. Това е много ценен съвет. Нали? Може да го използвате. И наистина... Не, защото повечето хора те не знаят. Абсолютно. И не знаят какво ще му помогне. Дали загряваш, дали охлаждаш. Ти първо взимаш, даваш 15-20 лева за мехлем. Охлаждаш, пък няма никакъв резултат. После ти даваш 15-20 лева за загряваш. И... После помпаш, обезболяваш. Ти после някой ти каже, бе, това е възпаление. Помпаш противовъзпалителни. И вече сте надхвърлили двойно почти парите, които ще ви вземе той. Няма сега да обявявам цените, с които работи, или по принцип, тук не сме се събрали да правим реклама на него. Като цяло идеята е да ви дадем бързи и лесни решения, с които да премахнете болката, симптомите, и след това да отидете да вземете адекватно лечение, да предприемете бързи мерки и адекватно лечение, към който желаете вие хиропрактор. Кинезитерапевт в случая. Аз лично казвам, че той ми помогна. Ако вие имате някой друг познат или добър кинезитерапевт, може да отидете и при него. Иначе всичките линкове на Жорката и връзка с него може да намерите в описанието на този клип. А сега, след този готин съвет, който им даде, аз бих искал да се съсредоточим върху една много важна част, която, надявам се, ще им бъде много полезна, и тя е какво да направят веднага, след като това нещо се случи. Ще разгледаме два сценария. Първият сценарий, както при мен, при който болката се появява мигновенно, на секундата изрязвате и ти си 20-30 минути в средно положение. Такова, приведен и
изправен. Другия сценарий, който искам да разгледаме, е когато болката започне да се появява постепенно в живота. Първо се получи като стягане в кръста, 5-минутна болка, която след това очумява, която с времето обаче се засилва. И какво трябва да направи човек веднага в първите минути, когато това нещо се появи, за да може то да не се, да не прераства в голяма контузия или в такава болка, както при мен, и за да може спокойно да стигне до теб или до някой кинезитерапевт, който да обработят мястото. Първо, ако е много остра болката. Да, получава се сецване. Остра болка, човека не може да мръдне, нали? Може да изпие някакво противовъзпалително. Mm-hmm. Някакво прахче, нали, лекарство вече. Аз не се меша в тези неща, кой какво да приема, нали? Има си лекари, които си отговарят за това нещо. Аз също съм учил, нали, част от тези неща, но аз съм в друга сфера. Мисълта ми е следната, да. Пие противовъзпалително обезболяващо нещо и да отиде при кинезитерапевт някой, кинезитерапевт, рехабилитатор. Ако, ако имате познати някъде, нали, отиват си при него, просто да ви изследва, да фърли един поглед за какво става въпрос, сериозно ли е положението. Още веднага да се вземат мерки. Нали, не е задължително да е днеската сяцва. Аз си нали, предвид, даже примерно, случва се самото сецване. Искаш да кажеш как, във къщи. Първите 10 минути какво да направя, за да успея да се изправя адекватно или въобще добре ли е да се опитвам да се изправя или е добре да легна? Какви са тия първите точно 10 минути какво да направя? Аз нали тръгнах в друга насока, защото повечето хора, аз им показвам комплексното упражнение. И снимаме клипчета, трето, пето, следващия път, нали, викам, покажи ми упражненията, поната не се знае. Не се знае, да. Но в началото какво може да направите, когато ви боли кръста? Единия вариант да сложите възглавница под корема и да легнете по корем. Uh-huh. Това ще поотпусне мускулите на ломбалния дел на кръста. А виж, аз направих нещо коренно различно. Имам чакай, ще кажи и още други неща. Аз смятам, че съм сгрешил, защото аз това го направих под кръста си. Ще кажа. Добре. Да. Възглавница под корема. Да постоите малко така, да усетите облегчение. Ако има някой до вас, може да ви намаже кръста, нали, с някакво гелче, нещо че леко да го разтрие малко, да поотпусне зоната. Вьетнамско чудо. Да, всичко. Другото е да се навие някакво одеяло на руло и да се сложи под кръст и да се легне по гръб. За да подобри самата извивка на гръбначния стълб. Ясно. Защото, нали, гръбначен стълб има извивка в врата, в гърба, в кръста и в таза. Нали, тия извивки те действат като амортисьор на гръбначния стълб, защото колко по са изгладени, толкова по-голям процент има за херниране на диска. Първото възглавница под корема, второто е одеяло под кръста и третия вариант по гръб ляга и дига краката на някакъв стол. 90 градуса в тазобедрените стави и в колените стави 90 градуса. Тоест, да, разбрах. Да. Точно е така съставаш. Да, по гръб лежиш, краката са дигнати, в това положение. Да. И ако може, 10, 15, 20 минути... По този начин да седи. Ясно, добре. Между другото, аз точно това нещо направих. Дигнах си по този начин краката в фитнеса и това наистина ми донесе облегчение. А когато болката се появява бавно в живота, 5 минути лека болка, стягане в кръста, леко почване да се засилва, какво трябва да се предприеме веднага в тия моменти? Има ли някакви упражнения, които да се направят? Или има, директно? Да, чисто за вкъщи, нали, сега говорим, няма да... Първо, фом ролер. Да си омачква целия гръбначен стълб, по-малко на кръста да набляга. Смисъл такъв, защото повече се натоварва там кръста, когато си легнал по гръб, нали, то в YouTube има 1000 видеа с фом ролер да се омачкваш. Омачква се гръбначен стълб, по-малко на кръста, защото когато си легнал по гръб на фом ролера, се движиш, на кръста се увеличава много напрежението и може да се усили болката. Трябва да се внимава с кръста, по-скоро от над кръста, нагоре по гръбнака, също ще има резултат. Точно, аз това щях да предложа. Тоест, до тук някъде да се стига. Да. Гръдния кош, нагоре. Да, и гръдния кош нагоре, от ребрата нагоре. Да. Нагоре. С едно топче, те такива децата ги използват, подскачащите да си играят, да си омачква сводовете. На краката. На краката сводовете, да ги омачва, където има болезна
зона да пообработи по една-две минути, един-два пъти на ден. Фомеролич да се омачква, да използва позициите, които го облегчават, които аз казах. Не казвам коя позиция ще го облегчи, но една от трите ще му свърши работа, нали? Защото пак това не е, нали... Трябва да опитате. Всеки човек си е индивидуален, няма как да се каже, правиш това, панацея, всичко работи, да, няма да, проблем. Да. Слагаш отделото под кръста, айде, той ти го слага, нали? Ама накрая трябваше да се дойде. Да. И лечебна физкултура, лечебна гимнастика. Чисто повдигане на таза, къси коремни с, нали, коленете с свити, повдигане на коремна преса, къси коремни, повдигане на таза, абдукция от страничен лек, гръбни преси с възглавница под корема. Нали, всички тия неща ще му помогнат да се поотпуснат мускули, да се наситят с кръв, но много важно нещо. Примерно, ако има някакъв дискомфорт в тази зона, и този дискомфорт е един и същ. Правим упражнение. Продължаваме да правим упражнение. Има дискомфорт болка, нали, както правим дискомфорт болка, но тя не се усилва, правим упражнение. Има дискомфорт болка, но след 5-то, 6-то, 7-то, 8-то, 10-то повторение тази болка намалява. Супер. Супер. Подобряваме тонуса на мускула, поотпускат се мускулите, подобрява се кръвообращението, всичко е 6. Да. Но ако, примерно, има болка и болката засилва от тези упражнения, нещо не е както трябва. Няма да стане така от упражнения, нали, чрез тези неща. Просто, нали, по някой път, нали, има го и това, че те хората не са уверени. Те не знаят това дали ще им помогне. Правят нещо, нали, но то не е да има някой медицинско лице до тебе и ти казва, спокойно прави го, няма проблем, нали, това е окей за тебе, ще видиш резултата. И малко са неуверени, нали, и по някой път казват, о, не мога, нали, това е... Това е хубаво, нали, вече да си... Да, това е хубаво. Тогава е хубаво момента, в който трябва да се обърнете към специалист. Най-добрият вариант, аз лично ви го препоръчвам, защото наистина отчудих се колко в интерес на истината пари спестява. Човек, наистина, казвам ти го... Ти дойде скептично настроен. И само да кажа, тук няма платена реклама. Така е. Ти дойде скептично настроен и след процедурата, преди процедурата, викам, нали, наведи се напред, виж как си, тъй като много ме страх, болима, нали, наведе се, но беше доста ограничено движението. Да, можах и до коленете стига. И след процедурата, нали, пак ти викам, наведи се, виж как се чувстваш. Ти имаше, нали, още викаш, това какво ми говори, сега тук аз легнах по този начин, сега вика да се навеждам, нали, аз не мога. И факт е. Така, доста... Абсолютно, аз наистина не очаквах, че толкова положително ще... Че толкова позитиви ще ми донесе, нали, този масаж и тази интервенция с тока и с иглите. За тях ще поговорим в някой друг клип. Мисля, че... още нещо да кажа. Да? За мен не е целта хих човека да идва 20, 30, 50 пъти. Няма, за мен няма такъв смисъл. Колко по-бързо му реша проблема на дадения човек, толкова той ще е по-доволен и ще каже на други хора, нали? А и не само, и ти ще имаш възможност да се обръщаш внимание на повече хора. Да. Това е най-важно. Защото, нали, има по някой път, ела, днеска, утре, други ден, нали, през ден, няма смисъл. Поне според мене, хубаво е, то трябва време за регенерация на тялото. Да. Се адаптира на нови неща, нали, които се правят. Така, между другото, нали, в тези епизоди ще ви показваме доста неща. Един-два пъти седмично, напълно достатъчно за мен. И лечебни гимнастики ще ви показваме, и как се извършват тези масажи, и за изпуквания ще говорим, и добре ли са те да се правят от непрофесионалисти, така наречените чакръкчи. Защото, ето, няколко човека ми писаха, правили изпуквания, правили намествания. Казах, да, виждал съм, че прави, но лично на мен той, примерно, не ми е правил такива манипулации, защото не съм имал и нужда. Да, ама не, ти, аз дори да съм, не съм те изпуквал и пак... Направихме това желания ефект, който искахме, нали? Точно така. Така че това е малко така, нож с две остриета, нали? Абсолютно.
Та, ще поговорим за още, ще говорим за всичко, което ви интересува. Давайте ни теми отдолу. Разбира се, не можем да обхванем в детайли всяко едно заболяване и да говорим и тук да ви дадем панацеята за всяка една болка. Но всъщност ще можем да ви дадем някои решения за това какво да правите веднага след като болката се активизира, как да постъпвате в началото, какви превенции да взимате спрямо различните болки и съответно как да ги предотвратите, защото сме говорили не един и два пъти в това студио, че контузията е нещото, което може да ни изкара за най-дълго време от фитнеса, да прецака нашите навици, които сме изграждали и съответно така да заличим всички резултати, които сме постигнали. А колкото и правилно да изпълняваме дадени упражнения, в един момент винаги може да се случи така, че тялото да ни предаде. И в този момент напълно ще идва жорката. В следващия епизод, между другото, хора, ще поговорим за болките във врата, нещо, за което и вие много ми писахте и което смятам, че май след кръста е другото най-разпространено, да. Проблем и контузия. Имаше нещо какво да добавиш за финал тук? Бъдете здрави. Да, наистина, бъдете здрави, разбира се, stay strong and stay fucking shred.